Започваме с тема, засягаща здравето. За да бъде то съхранено, се подготвят и разглеждат редица законопроекти, включително и във връзка с тютюнопушенето. Промени в тази посока предложиха патриотите от Национален фронт за спасение на България, начело с вице-премьера Валери Симеонов, а именно да се възстанови частично стария режим и да се даде възможност за изграждане на отделни зони за пушачи и непушачи, тъй като в момента действащата забрана за тютюнопушене всъщност масово не се спазва. За съжаление, разумното предложение, което е съобразено и с непушачите, и с пушачите, а и в полза на бизнеса, не бе прието от мнозинството в парламента. Въпреки това, хората от цяла България продължават категорично да заявяват необходимостта